Dame i gospoda, za pomoć Velica i Drago Parnasal. Тук сме тази вечер. Окей, сега ще ви върна малко доста назад годините, когато още нямаше мол във Варна, когато имаше само ЖП гара във Варна и имаше едно момче, което всички му викаха Коса, Косито! Окей, дами и господа, ние започваме. Дано е да бъде специално за вас, обичаме много. Аз казах Коса, Косито и всички мълчинки по-чето да бъде предвидно. Тази музика те кара да се питаш точно кой е отбор. А сега познай кои са тук. Аз и не мога да правя това решален съм в колон. Но съм винаги, че време си оглежда само купон. Българците ме мразят и те не знаят защо. Някакви ще живеят по-добре от някакви, не знам защо. 3 години и половина, аз бях никой чакай. До сега съм на върхът, благодарение на Мишо направих 200%. За една година съм на сцената, само от година и половина. Хейтерите казват не, но аз казвам да. Това е алебуеки сами и господа. Всичко, което правя за мене си е типично. И както Джези казва, но малко по-различно. Коса, Косито! Коса, Косито! Това е прекрасно, всички, които се превръщат заедно, където е красно или вляво. Коса, Косито! Коса, Косито! Това е прекрасно, всички, които се превръщат заедно, където е красно или стоп. Окей, дами и господа, преди да продължим със следващото парче, искам само да пробвам нещо. Само хората от лево, кажете хей! Окей, само хората вдясно, готови ли сте? Кажете хей! Окей, дебют, искам да запалим цялата алея. Кажете хей! Окей, сега ще ви изпея едно парче, което по моето скромно мнение е неофициалният химн на Република България. Парче, което много рапъри след това парче решиха да бъдат рапъри. Окей, повече нищо няма да кажа, пускаме го. Така! Истината и само истината, дами и господа. От тук започва всичко. Как моят човек пиша. Кой сега ще пее, кой ще се смее, кой ще вземе китите и ще плюе. Момчето поето, сигурно пенедето и се запита точно там където. Хората почиват, други се шегуват, а балъците забижат и само чуват. Трябва да ти кажа, сега ще ти разкажа, с моите хора всеки ден съм на плажа. Всички напиженки, за мои луди фенки, няма да говоря, така си е нещата. Няма се да сложа, за голяма чак на бата. Моля те е скъпо от бури и си краката. Разбира ще ме пее, чува ще ме пее. Трябва да знаеш, че аз не съм тук. Аз не трябва още име, по-добре съм да име. Мисля, че знаеш на твоето име. Мисля за всички. Те искат за всички. Мисля да ограбя всички. Много не пазара дъвка, не чувам нищо. Мисля за всички. Те искат за всички. Мисля да ограбя всички. Много не пазара дъвка, чанти. Окей, Варна, време е да тръгнеш за човека, който създаде всичко това. Моят човек Биг Шоу! Въпрос определено е мой човек. Там е мой човек, разбрай мой човек. Слушай ме какво ти казва мой човек. Аз съм напред, разбрай мой човек. Ако след баната ще ви напа подле. Аз ще те плеха и ще те леха. Запомни ме, майка ти ме. Ако ви нажалаш и да се минути за много скоро. Ти да умреш, си или си смет, или не си със смет. Но това въобще не ми пука на мен. Не бъде се правиш ти, напиши. Ще те разписам като вече гризли. Искам много пари, но не видиш от деката. Удар, когато стъпва ти от тази земята. Искам да всички. Да искам да всички. Искам да ограбя всички. Много да пазара дърпа. Искам да всички. Да искам да всички. Искам да ограбя всички. Много да пазара дърпа. Чанки. Нищо не чува, който
Това беше всичко от нас, благодаря, че бяхте заедно с нас. Обичаме ви Кунтабут и отиваме да си позволе. Оставаме ви в ръцете на DJ Питър. Невероятно.